Радваме се, че ще присъствате на нашето прекрасно пролетно тържество. Гледайте, наслаждавайте се на вашите любими дечица, аплодирайте ги и вие ще разберете, че това са едни прекрасни малки артисти, малки танцьори, малки певци. И до година пак ще дойда при вас.
родители. И каква е тази песен, каква е тази пролет? Деца, познавате ли този герой? Това е Незнайко, той се пита и нищо не разбира. Ето сега пита, каква е тази пролет? Тя му помогнете, деца, пролета какво е? Сезон! Ими да, това е годишно време, пролета е най-красивия сезон. Слушайте, Незнайко, през пролета се събудят дравчетата, тръбичките, цветенцата, а дори някои животни. Ето какво се случва с една майка и нейните кобели. Ще не ме събуждайте. Ръкновите се.
по награда за забележитски горски зимони пеят и танцуват песен. Много весело. Вижте, вижте каква е тази птица. Това е гарга, а не, това е ръче. Ох, не знам, как може така да си главни деца. Я му беснете, коя е тази птица. Питка ще те изям, аз много обичам питка със сирене, дай да си.
съм ти приятелка. Не ме яш за любаю, ще ти спея песничка. Аз съм питка, сладичка, сладичка и мекичка. От баба и дядо избягах, да на тепли ще се дам. Тако носа питката и на път срещнала кунчо вълк. Пичке, аз ще ти взям, аз обичам много питка със сирене. Дай да си отчупя една парченце, но не съм ти приятел. Не яш кунчо вълчо, ще ти спея песничка. Аз съм питка, сладичка, сладичка и мекичка. От баба и дядо избягах, дай обаю и бягат, та на тепли ще са. Глупава питка, аз не ям. Та кунала си питката и на път срещнала баба Меца. Питка ще ти взям, обича много питка с сиренце. Дай ще отчупа една парченце, нали съм ти приятел. Не ме яш бабо Мецо, ще ти изпея песник. Аз съм питка, сладичка, сладичка и мекичка. От баба и дядо избягах, от зай и баю избягах, от кумчо вълчо избягах, та на тепли ще се дам. О, питка! Та кумчо се питка, не бъде срещнала кума Лиса. Жива да си питке, здрава да си питке. О, колко си хубавичка, о, колко си миличка, о, колко много те обичам. Не ме яш, Лисо, ще ти спея песничка. Аз съм питка, сладичка, сладичка и мекичка. От баба и дядо избягах, от зай и баю избягах, от кунчо вълчо избягах, от баба Меца избягах, та на тепли ще се дам. О, колко хубава песничка! Слушай, голубче, аз съм стара и не го чувам. Седни на муцунката ми да изпей още веднъж, но по-силно. Аз съм... Хванах ли те питки? Хей, сега ще те изям. Той ли са не дей така? Тук се слушат само добри тела. Хайде тук елате всички, и животни, и тренички. Нека всички да играем само както ние си знаем. Сме винаги добри и почени хитри. Oh.
Гледай, вече слънце има, няма лоша зима. Зато мой брат, кажи си слови цветец. Фантастични, талантливи деца. Искам, всички искаме да ни радват все така, да са живи и здрави, да са ви на вас живи и здрави, на нас живи и здрави и да ви радват. Това беше нашето тържество. Да, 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 да